Те банда, днеска сме решили... Не, Тара. Днешното видео хора ще бъде с една малко по-така различна тематика. Живота на един грозен мъж как протича. Не, направо не искам да знам. Ще разбереш. I've been drinking a lot of this right now, so I'm sorta drunk and I'm feeling really down, extremely down. My entire life I've been treated quite bad. I feel really alone, and I felt like I was gonna search YouTube for people with the same issue as me, and that is being really unattractive. Every video I come across is with a really attractive or normal person, and they have no idea how it really is. Какво? Аз не искам да съм гъс. Обаче, ако си роден неатрактивен, пак има неща, които можеш да направиш. Винаги има, да. Мисъл, Съгласен съм. виж го в момента как изглежда. Тая тениска, формата на очилата, тая коса, шапката. В смисъл, Съгласен съм, да. има неща, които може да направи. Имаше в TikTok едно предизвикателство, The Kevin Challenge май се казваше, където сравнително грозни мъже го правят. И между другото, човека, който го направи в пръв за моите разбирания, не е красив. И в момента, в който стане една идея по-конфидент, всичко се променя. Изведнъж става атрактивен. Много е шан. Съгласен съм с това, което казваш, до по-голямата част. За конфиденса пак ставаш по-атрактивен, обаче ако си много грозен по принцип, шак, брат. Не знам, аз не мога да си представя какво е да съм това гази, примерно. Иначе да, съгласен съм, има какво да се направи. Влизаш в фитнеса, тренираш малко, стягаш се малко, вземеш по-хубави дрехи, оправиш си очилата, оправиш си косата. Тези неща мога да ги направи всеки. И ще има повече успех със сигурност, обаче живота на той газе, понеже аз съм го гледал вече както как няколко пъти, живота на той газе доста го е смачкало и когато е мачкал толкова, живота е малко трудно да влезеш да ги направиш тези неща. Разбрам. Иначе да, има какво да се направи. Ама при мъжете даже не зависи толкова много и красотата в лицето. Мисля, ако си буквално едър мъж... Ама тук пак става дума за генетика. Защото не всеки може да стане едър, между другото. Добре, ти не си роден да си като тея ММА бойци и това, нали? По принцип си... Как да не съм? В принцип структурата ти е да си слаб, не е ли? Мисля, не си дебел. Не точно, защото на мен беше лесно да стигна реално до този тяло. Просто много пъти съм спирал и съм почвал, зато и не съм го направил по-добро. Идеята ми е, че на мен, нали, не мога да кажа това, защото на мен винаги ми е било лесно да вляза във форма. Да. Докато има хора, брат, примерно, сега той ще го махна, нали, ще цензурам и той тренира също колкото мене, обаче на него не му личи. Той мускулна маса не може да направи. Виждал съм го да яде супер много, тъпче са нарочно, остава си клющав, брат. Няма мърдане. Тъй, че и той пак е малко привилеж тялото ти да има добра генетика, да мога да тренираш, да ставаш по-голям. Да. Иначе останалото апиранса там, дрехи, коса, шапката да махне, чолата и се оправи, може да го прави. Обаче тия бузи, примерно, този нос ти ще останат, брат. Бузите не, ако почна да тренира. Right now I'm putting up quite of a show, so if you think that I look pretty good right now, it's because I'm doing my absolute best to show you that I look good. It's also the cam, so first of all... То си има като моите зъби. И зъбите му се оправи. Това е свързано с пари. My teeth are fucked up and I'm pushing forward my jaw all the time. I have extremely much loose skin. This is nothing I can do anything about. I've been checking this a lot. I have so much loose skin, it makes me look terrible. I have a big forehead and my hair is making me look really good, but if you would take away the hair, like, I got pretty bad posture. I have a really big bulky nose. Ние имаме общ познат, който е с доста голям нос. Не е ли? Илийката ли визираш? Да. Той не е грозен. Той изобщо не е грозен, ама той също има такова. Също има голям нос, също има много ексес. Ето тук кожа. И като се усмихне, го виждаш как му се насъбират тук всичките кожи и такива неща. Да, обаче е 2 метра. Да, обаче това не го виждам абсолютно от пресата му просто. В смисъл, той газе просто е изтеглил от томболата най-лошото от всичко. Аз смятам, че това го прави
грозен него. Има неща, които мога да промени, да, обаче прямо кожата, която ти виси тук, челюстта ти, че я нямаш брадичка, тези неща не са пипат, брат. Освен ако не минеш през пластична операция. Операции съм се оправят, да. Let me start off by telling you the story of how I started getting called ugly. So I had a very big trouble having friends as younger. Everyone always avoided me, found ways to get rid of me, and I sorta didn't care back then. I got some friends when I was maybe 13 when I got my first serious friends. I was 13, 12 to 13. And they were like 16 to 18 beautiful alpha males. And like they were the first ones to start. Beautiful alpha males. Представи На си, 16. всичките са били брат като ония мистер Чат. Ще са били толкова сгънати. Да, предполагам, че според, нали, спрямо него говори. Тото и как изглеждаше долу-горе томбола. Да. Говоря първоначалната ти версия, преди да почнеш да се поддържаш или да ставаш по-готин, нали, да тренираш. Да. Томбола си е, брат. Единственото, което мога да направиш, за да го бориш и нещо, е да си намериш наистина добра работа или да си почнеш бизнес, да направиш пари по някакъв начин и вече да буташ каквото можеш, което мога да се позволи с финанси. Сега не съм фен на пластичната операция, обаче в това гази случай бих я разбрал, брат. Да. Той от случаите, които бих разбрал, човек да си сложи, нали, да легне под ножа. Всеки случай, в който ще накара се чувстваш добре. Знам какво ще кажеш, но е всеки случай. Има хора, които са много инсекюр за някакви неща. Аз съм сигурна, че ти имаш някакви неща. Аз имам някакви неща. Аз го виждам така. Ще се сблъскаш с някакви трудности в живота си. Не е добре всеки път да вземаш бързия метод за оправяне на нещата. Тоест да легнеш под ножа, първо носа ми не ми харесва, лягаш под ножа, чупят ти носа, оправят ти го. Той не е добре, по-добре е да се здобиш с характера, нали, чертата на характера си, да свикнеш с това нещо, да свикнеш да си обичаш имперфекшените. Има някои неща, които не можеш да го спечелиш. Мисля, не като тялото ти, да можеш да го тренираш и да тук плочки, всичко, но си не можеш да го спечелиш. Да. Не можеш да го оправиш. Може да си оправиш ментала, как го виждаш. Аз като малък имах огромен проблем с зъбите си. Първите, примерно от 13 до 20 годишен, аз не съм се усмихвал на нито една снимка. Не знам, човек, прави по-силен характер той. Пак казвам, нали, не е в неговия случай бих разбрал, защото там няма една черта, която да изглежда добре наистина. They were the first ones to start calling me ugly. And that was quite a shady neighborhood, so it's like, they were with me because my mom gave them cigarettes and stuff, so they were like my guardians, sorta. I ended up in school. I remember first time I started, I was never like caring about girls. Girls were like meh. Because I remember being young, they chased around the other guys at the schoolyard, and they were like pretending like the girls were trying to kiss the boys, and the guys were like ew. And I remember how they all chased each other, and no one chased me, so I was just standing there being like what the fuck. При мен имаше ни момченца, които бяха по-известни в училище, там по-вървежни. И всеки път, като навалеше сняг, там взимаха по-хубавите момиченца и нали ги фърляха в преспите и то беше много модерно после да ходиш да се хвалиш в колко преспи са те хвърлили. Или колко мартиници имаш от момченца, дето те харесват. И искам да ви кажа, че в момента тези хубавите момиченца продават в 300, а пък всичките хубави момченца са в DM-те. Така че, a win is a win. Аз и зато и казвам, че е добре да се сблъскваш с гадни работи в живота, защото ти билдва характера. Да, пък те бяха свикнали да получават всичко изи. Защото ти за момент да се сблъскаш с живота и ако не си свикнал в живота малката дрънка, файда си. Да. Тогава виждаш най-малкият проблем като нещо огромно пък. Живота между другото ти праща и големи проблеми. Не са само малки. Да. И такъв човек, който не е оборудван, състои да се справя с големите проблеми, като му се случи нещо, угаза, брат. Да. Няма иди откъде да започне. When I was 15, I realized that I wanted to have love in my life. The amount of people that rejected me is astonishing. I was a bit overweight. That's where all this comes from, because I was a little bit on the overweight side. I think the total sum from when I was 15 to 17 was well over 400 or 500 girls that I wrote with, that I tried to get into. Сега разбираш ли? 400-500 човека, брат. Аз с толкова хора през живота си не съм си говорил, сигурен съм. Дали не разказва истории като мен просто?
Не знам, някак съм склонен да му вярвам, брат. Чувствам някаква симпатия, емпатия към този човек. Просто не знам, някак се ме страйква като човек, който вече му е писнал на от нещата. Аз съм бил в подобна на неговата ситуация, просто много по-лека степен. 4 момичета? Не, зато и казвам, чакай, не ме оставя да се доизкажа. Много по-лека степен. Като бях малък брат, никой момиче не ме харесваше. Имаше 2-3, ама те бяха много заблудени горкличките. Те, че до някъде мога да разбера, просто при мен така протекоха нещата, че станах хубав с течение на времето. Нали? Хубав е субективно нещо, смея да твърди, че изглеждам добре. Пубертета много помага. Да, докато той изтеглил късата клечка, батко. Да. Живота ми тогава не беше хубав. Имаш обаче този превратен момент, дето почнах да изглеждам по-добре, нали? Почнах и да тренирам, почнах да се грижа за себе си, много неща, нали, ми се обърнаха тогава в живота и сега смея да твърди, че съм в много по-добра ситуация. Обаче, ако си представям, че целият ми живот трябва да мине тъй както тия години, мога да видя защо е толкова сгънат. That's not normal girls. I've never gone for the normal attractive girls. I knew from the start, like, they are not for me. They set these standards that are so high. They want attractive guys that are smart and funny and everything. I wrote with girls that were overweight, that didn't look so good. Some of them had a big nose like me, some had big lips, some had shorter hair. I even wrote with about, I think it was like three girls that were handicapped. And every single one. Брат, не мога да ще и все пак май. То става по-тъжно и по-тъжно с всяка секунда. Даже матките в количките са станали и се стръгнали, брат. Извинявам се, не беше момент, ама трябваше да го кажа. Трябваше да го кажа. И благодаря ви, че гледахте последното ни видео в YouTube. Дано сатаната да ми е приготвил най-хубавото място. Ужас. After 2 years, I gave up. When I gave up, I started to care more about writing with people who had it difficult, who were sad, who didn't have it easy. Аз съм бил в такава ситуация, дето като си в малко по-кофти период, да го кажем, почваш да четеш по темата много, нали, различни мнения. И като се заобградиш с хора, които мислят по същия начин като тебе, всички са негативни, става много пано, брат. Това е много лошо нещо и не трябва да го правят хората. Отличен опит мога да кажа. Ако си в ебан период, заобгради с позитивни хора. Не с хора, дето имат също виждане като тебе. Защото много от тия неща са субективни. Да се дърпат надолу. Да, един друг. Misery Loves Company, има такъв лав на английски. Да. Много е верно. That's when I first met the first girl in my life that wanted to be with me. And I spent 7 years with that girl and I regret it very much. That was a girl that treated me so badly and was just using me. She called me ugly. She forced me to walk 5 to 10 meters behind her. She'd never hold my hand. She never kissed me. She never did anything to show appreciation of me. She just simply used me. 7 години. 7 години. Мисля, че хората сме такива същества, че абсорбираме информацията, която света ни дава. Ако 400 човека са ти казали, че ти си грозен, един човек е готов да има псевдовръзка с тебе, защото ти не е било истинска връзка, ти ще се вкопчеш в тази връзка, защото вече ще си свикнал, че това заслужаваш. Защото всички ще сте разали до този момент. Да ходиш 5 до 10 метра зад приятелката си, брат. То приятелка ли ти реално? Еми, те са водили. 7 години. 7 години. Ти смятай пак тя какви проблеми има. 7 години, това е много време. And for the first half year, she didn't really want to be in an actual relationship with me. She just wanted to be with me. We had sex and we had fun, I guess, sorta. Except when we went outside when I was forced to go behind her. And then we went into a relationship. I think it was 3 or 4 years. She forgot my birthday. She was cheating on me. She was flirting with other guys online. I always did everything I could. When I gave her 20 minutes massages on her back every day, but I gave it my all. I tried to be a good boyfriend. Какво? Много ми е тъжно. Гадне. Аз сега като накарам Илия да му масажира, той прави те. Давай, морете. А тук се прави 20 минути масаж на приятелката си. Да. Всеки ден. Та се е някакво чудовище, между другото. Да. Зато и аз казвам винаги, че трябва да си знае един човек стойността, да. Даже да си грозен, какъвто и да си, важно е да знаеш какъв човек си. Не само външният вид има значение, нали, обаче
Не мога да търпиш такива работи, човек. Не е окей. Той не знае... Той няма Какво няма? стойност. Според себе си няма. Според много голяма част от обществото също, обаче всеки човек има стойност, брат. Той няма на какво да си сложи стойността. Да. Първо, Няма на какво да я базира. аз слагам стойността на това, че съм умна, че съм красива, някакви такива неща. Ти си го слагаш на това, че сега си здрав, че имаш бизнес, някакви такива неща. Той какво има? Ама дори така, брат, аз не смятам, че наистина вярвам, че абсолютно никой не заслужава такова отношение. Да. Даже хората, които ненавиждам, и те не заслужават такова отношение. Това е безспорно така. I bought her presents when I had money. I spent my time with her. I altered my personality for her so she wouldn't feel that it was weird. I tried my best to be the perfect I could, and she always told me, "You're not enough," or like, "You're not good enough," or things like that. She always told me that. And this is how it was for about 3 years or 4. Then I moved, and she didn't move with me. She was like, "It's not worth it. If you move, it's over." So I moved, it was over. And then she started calling me and being like, "You should take me back because you are unlovable." I remember those words so clearly. You are unlovable. Това е маска, която не може да обича да ти го каже той. Аз не знам, може би в моите методи за справяне е проблема, ама много искам да му забия един шамар. На него? Да. Аз на нея. Да, тя е ясна. Ама на него бих забила един шамар. Брат, аз познавам момчета, дето изглеждат добре, дето правят тия простоти. Трябва да се стигнете, момче, не може да се оставите. Не може да позволява някакви треторазрядни проститутки да му... Какво каза? Треторазрядни проститутки. Да, да му Ето е ново. Да му обяснява, че бил unlovable. Ами писал курво. Смисъл? Аз мога да видя защо той е така. Смисъл, разбирам го. Не го одобрявам, но го разбирам. Пак ти казвам, нали, като целият живот никой не ти е давал стойност, буквално никой не ти е показал, че имаш някаква стойност, ти почва да си мислиш, че нямаш. Зато и ги търпи тия работи. Като вече смяташ, че имаш някаква стойност, изобщо не си чеш басмо на такива глупости. Някой ти каже, че си на lovable, че ще покажеш средния брат, че се заминеш. Ама да, просто при него те се потеко. В смисъл, брат, аз все още не мога да побера в главата. 300-400, той беше, какви му бяха точните думи? At the very least. Защото, че са повече сигурно. Аз ме фарам как ме повлиява това видео. Аз принципно не съм най-емпатичният човек на земята, като става въпрос за хора. Наистина. Изобщо не съм емпатична. Обаче той момче болима. Гадно е, да. Се усещам неприятно просто. Това ли е емпатията? Така ли се чувства? Вече не си леди на кралица. That's the worst thing I ever felt, and I was like, screw this, nope. And I was alone in a cabin in the middle of nowhere in the woods for 4 to 5 months, all alone. And she called me, it was after like a few weeks, she was like, "Take me back, you're unlovable, you should be with me." I was like, nope. Браво! Евала! That's the first time I started writing again with new girls. It had been 3 years, or almost 4. I had lost weight. I had started exercising more. I was a bit stronger. Things were a little bit easier, and I was also developing my alcoholic problem. I mean, you can't say alcohol. Не знае, батко! I was drinking a lot. Припадам! Anyway, Но макев как обясня. И отслабнах, тренирам и работех върху алкохолния с проблем. И ние това правим всеки ден. Айде, назад! Ми много кеф той газе как нищо ги вади, брат. Примерно като каза той. Като каза девойката. Вика, и за пръв път си намерих приятелка, 7 години бяхме заедно и съжалявах за всеки момент. Изобщо не го видях, че идва първия път. Да. Много ги дропвайте. Дали знае, че е забавно? Не знам. Ама, между другото, ево на газет, че се е стегнал малко. Когато започне да отделяш внимание на как изглеждаш, как се носиш, нали, на характера си също, защото всяко от тия неща се тренира. То става почти незабележимо, обаче хората почват да те виждат вече. В себе съм го виждал той, брат. Аз като бях дете, нали, до 20 годишен, бях като интериора в стаята, навсякъде като отида. Нали, като почнах малко да тренирам, като почнах латино танци, станах, нали, както... Той си беше най-голямата грешка. Нали, почнах да имам някаква стойност като мъж вече. Да. И хората това нещо го забелязват. То се усеща по някакъв начин. Почна да изкарваш пари и ще прощаваш също. Той също, ама аз не говоря за това на хората. Ама мъжете имат
Аз не казвам, че колко пари изкарваш, просто в... Не, имам предвид, че ти не го знаят това нещо, като се запознаем. Няма значение, ти го ради идваш. Защото, нали, какви са кор целите на мъжете? Да издържат, да гледат. Да. Провайдери, да. Провайдери, не съм сигурна как се казва сега на български, но да Снабдителя. да осигуряват жена си, децата, майка си, семейството, всеки. И в момента, в който ти почнеш да изкараш пари, каквито и да са пари просто. За да знаеш, че можеш да подсигуриш там едно ядене, примерно, другия месец ще подсигуриш вечера за цяла седмица, някакви такива неща, отразяват се много в самочувствието. Да. До голяма степен са и другите неща. Защото има много хора, които изкарват пари, обаче не са високо качество мъж. Да, така да. Те, че не само... Парите са огромен бонус, съгласен съм, но определено не са цялата картина. Не са, но просто го споменавах като още нещо. Да. В смисъл, има какво да... Всеки човек има какво да направи. Сега при него просто е много по-трудно. Колкото и да си кривим душата, по-трудно ще бъде. И той в момента е човек, който ги прави тези неща, е в процеса на това жените да започнат да го забелязват малко по малко. И той идва някакво неусетно. Проблема обаче, че оставаш малко със стария с менталитет. Човек, който е минал през тези работи, пак продължава да се вижда така, дори като успей. Дърпат травмичките малко, да. Да. I lived in that cabin and I started writing with new people in my area, which was really not many. I had to take the closest town. It was an hour away. I managed to find a girl there. We were just friends. It was chill. She was actually a terrible human being. She was like, she only cared about money, how people looked. Пак го направи. Никога не мога да видиш кога е за бомбата с това, брат. She was a terrible human being. Okay. Супер монотонно, няма никакъв увод към тези решения. Разбирам. Чудесно. О, не мога. Искам като е този човек да разказвам. Той е много яко. Той не влага никаква емоция и все пак цялата емоция е вътре. Тя беше ужасен човек. She only cared about money, how people look. She wanted to have a guy that took care of her and all that. So I didn't really feel anything for her. We were just friends. But in the end, she was 17 and I was 20. So it was like sort of... I remember I bought lots of alcohol to her. And she was like, keep some of this. We're gonna use this later. And so I kept some of it. And she then one time visited me in the woods. She spent her night with me. Опа! And we laughed, we drank, we had fun, and we had sex. And that's the first time I felt accepted in, I felt like I had hope. Не мога да стига си. Съзнах дълго на къде отива историята. И аз съм не мисля, че го кажа просто. Начинът, по който го казвам, му убила, брат. И we had sex. Пребрахме се в кабината, хапнахме, пинахме, правихме секс. Нула емоция, брат. И тогава се е променил целият му свят. Това първият му път ли, в който е правил секс? Не, с другата е правил, но за първ път се е чувствал приет. Галява го под теменцето. По скрото. There are people out there who will look past how you look and be with you even if you're unattractive. And it doesn't even matter to what degree of unattractive you are, because there will be girls that will not really care. The problem is finding them. I would say that depends on the country. If you're in a country with extremely lots of tourism, good economy, everyone are decently rich, everyone are decently beautiful, all that, maybe it's time to look into future plans and move to another place where you can find more unattractive people, because that's sort of what you want. Има логика в той. До тук между другото не съм го гледал. Той сега и аз за първ път го виждам. Как избираш държава, в която хората са грозни? Стоиш такъв, гледаш на картата и я да видим как изглеждат хората в Дания. Аз по-скоро не мисля, че е заради държавата, мисля, че е заради мястото в държавата. Тоест сега, ако отидеш да живееш в някое малко селце и има 200 човека, да речем, ще има още 2 момчета, които са долу горе на твоята възраст. Ти нямаш много избор. Да. Фаща се с един от двамата. Той иначе умираш без да си правил деца, без да имаш мъж. То е. Да. Тъй, че да, такива хора като цяло имат много по-голям шанс в такива малки места. Аз имам съвет към тебе, брат ми. Вземаш един бинокъл и обикаляш
държавата, която си избрал и гледаш с бинокъла от някъде отдалечко, да видиш дамите как са. Той това на зле. Той че на затвор. Гледаш с бинокъла, гледаш обаче никой да не те видиш, защото ще завере бинокъла газо. Гледаш с бинокъла и ако видиш някоя красива девойка, се огледаш за момчета на твоята възраст. Ако няма момчета на твоята възраст, отиваш живееш там. Ето е. Готов си. После 5 деца по-късно мога да ми пратиш такова. Поздрави. Той е малуман. Той е малуман. Не. Добре, че той никога няма да гледа нашото YouTube видео. Ема ние виж, човека отшъл, взел си кабина в гората. И намерил си жена. Намерил си и жена. Пили са заедно. Правили са секс. This girl and I was friends a few weeks, and or were well friends with benefits. We sort of broke contact. She was one of those people that were like, I get bored of people easily, so it was like, so we didn't really stay friends. Той е момента, де трябва да благодаря на всички курви по света. Заради курвите, момчета като него също могат да намажат. И момчета като мене, момчета като всеки. Така е. Те не ги подбират, брат. Те правят, той Божието слово. Курвите са много благородни същества. Не подбират, дават на всеки. Да. Всеки мъж иска да прави секс. Да, пък не всеки мъж изглежда добре, за да прави секс. И ето, курвите са Ето. там. Добре, че ги има да оправят уравнението. Кой говори ти зле за курвите, бе? Не, няма лошо в курвите. Има лошо в курвите, които си взел за жена. Те не са хубави. Поздрав за всички курви. Така. Благодарим ви, че съществувате вие, за да може ние, другите момичета, да дейтваме нормални момчета. Да. Но то е такова charity work. За всички курви. Мерси, момичета. After that time, I sorta got really annoyed of being alone, and my ex wanted to come and visit me, and I was so weak, so I said okay, and I spent another it was about 3 years, and those years sorta improved. Вече си ходил само 2 метра зад нея. По-добре. Аз винаги съм бил на идеята, че ако скъсате трябва да... Нали, аз съм имал пъти, в които съм бил близо и да го наруша. Не, аз скрива душата. Обаче ако скъсате... Довиждане. Не трябва да се снимате обратно. But it didn't work out because I was so unhappy. I was extremely unhappy. It felt like we had nothing in common. She was always angry, complaining, and she didn't feel good, and I didn't feel good. We were just tearing each other down, and I couldn't forget all the things in the past. And like we had nothing in common except just being angry on each other. That was about 5 months ago now, and I moved past everything quite easily. So 1 month ago, I started to try and date again. And the bombardment of you are ugly or not my type was so unreal. I can tell you a few things that I've been through. I've met people that are girls that are extremely overweight and don't look well as well, and they tell me, you're not my type, you're way too ugly, or they make up an excuse like, oh, you didn't text me the same day, I can't have you as a contact, and they do anything to get rid of you. And then there was this time when I had a date with a girl, and I had spent lots of money on making a perfect day together, like I had set up everything perfectly, and I went on the subway over an hour, and I stood on the train station, and I looked for her for 2 hours before I was like, okay. She gave up, and then I went home, and then she wrote that when she saw me, I was so ugly, she didn't have the encouragement to talk to me. And now I made an algorithm for a site that's like Tinder, but it's called Bado, where I automatically love every person. I click a button, and it likes 600 people every day, which is the limit, and I've done that for over 10 days, so that's I know easily it's over 6,000 people that I have liked on that side. No one, not a single one has responded. Not a single one. Той мен не ме очудва, честно казано. Защото онлайн дейтинга е различно нещо, брат. Аз съм имал Tinder и за 6 месеца съм се мячнал с 2 девойки. 2. И съм слайпал сигурно, да я знам. Да бе, 100-200, нещо такова ще бъде. Различно е като си мъж. Да. Ако си грозен мъж, не е Tinder мястото. Не е Баду, не са тия онлайн платформите. Аз примерно, когато да речем, че онлайн моя процент успеваемост е около 1-2%. На живо е много по-висок. Много. Да.
Наживо, ако е сингъл девойката, долу-горе бих казал 40 до 50% от пътите е заинтересована. Тъй, че пич, махни се от онлайн дейтинга, не ето и място за тебе. I haven't been able to live a normal life because my friends were commenting on me not looking good. My family's been commenting on it. Everyone's always pointing it out, and I get so frustrated. We don't want a guy like you as our friend. I'm currently in a situation where I'm waiting for plastic surgery because that's the only way. If you're unattractive, the only way for you to get a normal life is to work, earn up money, or go to the hospital, get psychiatric help. And if it's severe enough, they will give you free surgery or whatever. Get the surgery so you look better. You don't have to be a model. Just get the flaws out. Get the big issues. Because especially if you're a guy, this is also a guy problem. Because if you are a girl, it doesn't really matter how you look. Because there's so many guys like me. И грозните жени има кой да ги подбере. Той мисля, че визираш. Няма, жените много повече биват съдени на външен вид. Вярно е, да. Вярно е по принцип, но грозна жена пак може да се намери мъж. Грозен мъж файда малко. Да. I've written and talked with so many guys in the same situation as me. So if you're a girl, you can find these guys. And you don't even have to look good. I've written with so many handicapped girls who have even bigger flaws in their appearance than me. Any girl can find any guy anytime they want. No issues whatsoever. This is a guy problem because there is less supply of guys than girls. Because girls are the one that choose the guys, not the other way around. Unless you're really attractive. Now I mean in general. This is a guy problem. And if you're a guy, if you don't look good, get surgery. Only way. If you have the possibility, lose some weight or get muscles. Долу-горе каза той, което ние казахме. Той е фанал тайната, защо сме тук изобщо? Фанал е тайната, ама споделя се опита. В смисъл, това е цялата идея на този видео. Споделя през какво е минал и какво му е било преживяването. Аз смятам, че от всички привилегии, които хората, нали, казват, че съществуват на земята, привилегията да си красив е най-добрата. Много врати ти отваря, брат. Да си красив. Да, и все пак. И за мъж и за жена е така. Ако си сред най-красивите пък хора на земята си, доста самотен. Една от най-красивите жени в света, мис свят, не помня коя година, много красиво момиче, между другото, направо, толкова ти пълни окото, самоубила се, защото никой не желая да е приятелка с нея. Приятелка, да, но пък много мъже биха искали да е жена. Докато не може нито мъже, нито жени да се намери приятели и приятелки. Да, това е така. Защото е една идея по-гадно. I've never in my entire life gotten a single compliment that's been real. Everyone has always just used me. I've heard so many times you're funny. Personality is one thing. When it comes to love, at least for me in the place I live, only matters how you look. Това не е единственото нещо, което има значение сега, защото ти се каза, че това е единственото, което има значение. Голям фактор е, обаче пък ако си много красив и нямаш никакъв персонаж, пак ще има момичета, които са склонни да ти дадат шанс, ама мнозинството няма да ти дадат шанс, ако си пълно дърво. Така че миналото видео пък. Макар че в миналото видео се случи нещо коренно различно. Да. Газето беше на наркотици. И тя беше така, да, втора среща. Да. Сега определено в дейтинг света е по-добре да си красив, отколкото да си забавен. Като мъж. Не мога да преценя. Не знам, аз ти мисля. Оставете едно коментарче, ако мислите по темата. Дали разбирате проблемите на газето, дали смятате, че е адекватен като цяло, нали, пишете каквото искате като цяло. Само оставите коментар, ако харесвам тук. Вие били ли сте грозни като малки? Всеки е бил грозен като малък брат. Има хубави деца, бе. Няма хубави деца. Всички деца са смешни. Една котка да дойде за чао, хайде. Особено много са кефя, като някоя майка, примерно, детето още мяза на картоф буквално. Новородено, да, виж го какво е красиво, отдрал кожата на майка си. И аз съм но от тези неща е вярно. Не, ще го само. Ама ето да не кажете, че не е образователен канала. Ето не правим само глупости, Тодор да се смее като орангутан. Стига бе, брат. Пети. Даже не съм аз. Тара, здрасти. Кажи чао, Тара. Да, усети едно харесване, както винаги. Сега трябва да ви напомням, защото позабравяйте от време на време. Сега не се правите, случва се. За гурме голда на Тара. Миналия път събрахме за тигъра, той вече е 19 кг. Голямо момче.
Ето за Тара сега. Тигъра не е дебел, той е дълъг. Висок е!